човек вътре в багажа с кучетата. Да. И аз спрях тук, момичето с такова куче като мое, влезе от тази къщичка. И казах здрасти, виждам, че лицето е станало направо бяло и очи такива. Да. И се обърнах и виждам, че лети към мен пес. Да. И аз инстинктивно естествено грабнах своето животно, колкото можах. И той захапал него. Малко е само за ръка, но аз бях с ръкавица, затова слава Богу, само дръскатина и сини нащиви. И започна да го ръфа. И много жестоко, така агресивен беше. И тук спря едно такси. И той видел ситуация и викал, подавал звукови сигнали, но кучето не реагира. А аз нямаше как да се завъртя да вляза в таксите, защото бях оплашена и да ни падне, се страхува да ни падне. Така 2-3 минути той се помотаял така с зъбите, докато ритнах го с крак. И се спасихте в такси. Спасих, но веднага на задната седалка на такси. За съжаление не можах да запомня номер на такси. Човек беше много добър и просто реагирал на време. Той нищо не може друго да направи.